13 декември, криптоновини, дневно обобщение от Rawlings Analysis. BlackRock направи ревизии на своето спот биткоин приложение за борсово търгуван фонд, ETF, в ход, насочен към улесняване на участието на банките на Уол Стрит. Coinbase и Coinbase Asset Management стартираха Project Diamond, платформа, задвижвана от интелигентни договори, предназначена да позволи на институциите да създават, управляват, купуват и продават набор от дигитални активи директно он-чейн. Polygon добавя решение за данни Celestia като опция за нови разработчици на Layer 2. Qcoin се съгласи да блокира потребителите от Ню Йорк от своята платформа и да плати $22 милиона за уреждане на съдебно дело. Synthetix ще прекратят инфлацията на SNX токени и ще пренасочат фокуса си към обратно изкупуване и изгаряне. Това бяха част от най-интересните новини за деня. Бъдете информирани!